Здравейте, Майнкрафтъри! Това е епизод 2 на Майнкрафт BG епизода. Извинете за това недоразумение. Извинете, не мога да изговарям хубаво думата. Но без да исках спрях клипа и за това не сте изпуснали много. Но ако искате да разберете какво сте случило, просто ми кажете и аз ще кача клипа. Ето че цялото дърво, ти си дизайнерката. Ето вземи цялото ми дърво, което имам. Слагай, ти си дизайнерката, ти мислиш, ти правиш. Няма да ти се бъркам. Ако искаш, може да се направим малки отделни къщички и да са в един двор. Да разчистим и да направим малки отделни къщи и да са в един двор. Става? Но ти ще ги направиш. Става ли? Не, направи ги ти, пък аз ще разчиствам тука. Моята направи просто като твоята. Аз нямам дърво. Много голяма. Това само да е двора. Според мен дай да се направим една обща, понеже много място ще има. Да знам да се направим една къща с градинка отвънка, с фермички, някаква беседка, не да знам. Ако искаш да ти помогна за къщата, имам 3 моркова. Давам ти 2. Ето ти дърво, то което ти ми върна. И отделни къщи ли са? Добре, аз моята ще 1, 2, 3, 4. И да, извинете за този кратък клип, но просто се обърках като спрях. И за това няма да е много дълъг. Ще направя около 5 минути клипа. Само да се построя основите и то това ще е. 2, 3, 4, тука. Ще направя основите, ще почна къщата и след малко ще спра клипа. 1, 2, 3, 4 на 5-то. Значи ето тука. Така. И това ще е моята къща. Само да се обработя малко дърво. Това стига. 57, чудесно. Не мога, трябва ми аз да имам пространство, че искаше 2 отделни къщи. Правя се го 4 на 4 блока.
И да, около 6-та минута ще спирам клипа. Няма да е моята къща много луксозна, аз не съм дизайнер на къщи. И защо сложих 4 блока? Но да знаете, че като вляза в мината, ставам чудесен майстор на редстоун, ферми, мазета и най-различни. Това да го знаете. Прозорците ми няма да са симетрични. И тук ще има 2 врати. Тук така. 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 И така. Сега тук ще имаме една основа. Тук ще има само прозорци. И тук ще има още една основа. И обърках го. Не съм. Просто ще го направя така. Само да счупя това дърво. Просто не ще да си хабя дъма кирката. Дъма брадвата. Тук също. И ще трябва да направя една градина. Ще го правим това. И ще си довърша това тук. И в другия епизод ще свърша по-голямата част от къщата. Нали, разбира се, ще има в следващия епизод. Да не си мислите, че няма да има следващ епизод. Няма да го оставя без епизоди, де. И просто ще направя ето така. Само да счупя това. И това е електро до мене. Той си майстори нейната къща. И близо един стак дърво от не. Електро, искаш ли да направим дървени оградки около къщите ни, вътре да има най-различни неща? Ми разшири още. Да има, да кажем, 2 пътечки само. И аз паднах. И ще се използвам за първи път брадвата. Така. Тук смятам да го направим так, по този начин. Ето така. И това ще е за този епизод. Другия епизод ще се довърша къщата. Електро ще се довърши нейната. Ще направим двора. Абонирайте се, харесвайте видеоклиповите. И дано да ви е било приятно до следващият епизод. До